Този пролетен следобед съм в Ямбол, в едно много хубаво кафе, The Family се казва. И Живко е собственика и този, който движи нещата. И да, аз днес много странно да си говоря с теб и нямам търпение да науча повече. Ти си много цветна личност, затова ще оставя просто ти да се представиш сам. Ами, първо бих искал да ти благодаря, че прояви интерес за това интервю и да го осъществим тук. За себе си трудно ми е да се опиша. Аз мога да те питам. Да, давай с въпроси, за да мога да... Знам, че си учил в Пловдив, но си се върнал в Ямбол, което ми е супер интересно, защото всички излизат и извън малките градове искат да бъдат и да живеят в големите. А при тебе точно обратното, ти си излезел и си се върнал. И на мен това е много интересно. Как е преминал твоят път? И как ще се върнеш в Ямбол? Още с заминаването си в Пловдив и планирането на обучение, знаех, че след като приключа ще се завърна в моя роден град. Беше въпрос на време. И стъпката я предприехме след като се роди моят син. 6 месеца по-късно вече се бяхме установили тук, с което стартирахме вече пребиваването си в града и естествено търсихме развитие. Първоначално за себе си, да израстваме ние, след това вече и да помагаме на хората около нас да се развиват. А учил ли си нещо свързано с правене на кафе, бариста или дойде по-късен етап от живота ти? Това е страхотен въпрос. Всъщност, да започна от там как се зароди любовта ми към кафето. Може би ще бъде интересно. Да. Любовта към кафето се зароди след завършването на бакалавърската ми степен. С двама мои много добри приятели и колеги от университета решихме, че ще навлизаме вече в корпоративната среда. И обмисляйки как да поемем по този път, тогава решихме, че ще си отвориме едно малко кафенце, където да предлагаме кафе, но не просто кафе, а да бъде с добавената стойност, която ни учиха, тя е да дадем нещо от себе си. И ние предприехме точно тип малко квартално магазинче, където освен да предлагаме добро кафе, да го предлагаме и с част от себе си, а то всъщност с емоцията. И така стартирахме нашето премеждие и дадохме старт на предприемачеството. Работихме известно време, след което сблъскахме се тогава с страшно интересни казуси, които трябваше да разрешаваме. Запознахме се с доста интересни хора, които ни помогнаха и занапред в бъдещето. Опознахме себе си. Това беше един голям плюс. И така, след известно време се принудихме да приключим дейността, поради причината, че вече започнаха да ни се разминават пътищата. Както споменах, предприех завръщането си към града. Те останаха в Пловдив, реализират се и до ден днешен, и то доста успешно. И съм им страшно благодарен за това, че в този момент те се съгласиха, бяха така доста амбициозни и стартирахме проекта, който изпълнихме тогава. И това завръщане, как се чувстваше за теб? В смисъл, много хора си мислят, че ако се завърнеш от там, откъдето си, или и се завърнеш от някъде, нали, на някакъв вид провал, че не си успява да се адаптираш. Какво е било чувството за теб? Първоначално ние предприехме стъпката за завръщане поради причината, че в нашата визия беше се насъдило основната мисъл и то е да отгледаме детето си в спокойна среда, да намалим динамиката
защото разликата в динамиката между Пловдив и Ямбол е така доста драстична. Ямбол е един доста спокоен град, а тук присъства една монотонност, която бих казал, че в големите градове трудно може да се осигури човек или да присъства като част от живота му. Това беше една от основните причини да се върнем тук. А с самото си завръщане ние мислихме всъщност, че тук ще се зародят, ще се възобновят едни стари запознанства, стари контакти. Предприехме тази крачка, когато дойдохме, започнахме да си възобновяваме контактите, излизахме с стари съученици, познати, хора от нашето детство. Но с една част от тях така намирахме си обща приказка, но с голяма част от тях трудно успявахме вече да намерим допирни точки, да намерим така по-дълга тема за разговор. И по-голямата част от темите бяха до моментното настояще и към миналото. В бъдещето трудно имахме някакви общи визии за това как да се случват нещата, какво като цяло да се случва с нас. И може да се каже, че в един определен момент ние бяхме доста затворени, като не можехме да намерим средата, към която да се присъединим. А как намери средата? Всъщност аз не успях да открия среда. Не успях да открия среда и в един момент, вече в настоящия, се оказва, че поради причината, че не успях да открия своята среда, непринудено създадах място, където да започна да формирам среда, която на мен ми харесва и на която на околните също им допада. Как би описал твоята среда? Моята среда. Средата, в която желая да се намирам, е сред интелигентни хора, които уважават себе си на първо място, хора, които се стремят към растеж, освен личен, а и в локален план. Също така, може би успяхме да създадем и среда, в която е малко така по-артистична. Хората се показват в различни сфери, в различни ситуации по съвсем различен начин. А какви са предимствата на малкия град? За да си намериш средата, а и за започването на бизнес ми е много интересно. В смисъл, предимствата на малкия град, защото всички си мислят, че добре, аз съм минала някъде в голям град, там има всичко, имам си среда, веднага бързо намирам хората, има много възможности и всеки е мотивиран, когато чуе за по-голям град, но за малките градове още рядко съм срещала хора като тебе, така че много ми е интересно, какво бих казал. Предимствата. Малкият град, както и в големия, крие своите предимства и недостатъци. В малкия град едно от предимствата са това, за което ние се върнахме, и то е малко по-монотонния живот. Имаш възможността да спреш, да се погледаш, да си направиш преценка къде се намираш, на къде си тръгнал, какво искаш да постигнеш и в коя посока да се движиш. Вероятно в големия град го има и същото, само че там действията и напрежението, под което се движи цялата тази ситуация, е доста по-високо. А как виждаш средата малък град и голям град? По-лесно ли се намира, по-бързо или по-трудно? Бих казал, че в малкия град малко по-трудно се случват нещата от към прогрес, но
това ни учи да сме търпеливи. И всъщност една от основата е, че първо трябва да се научим на търпение и след това да покоряваме върховете, стъпка по стъпка. Първоначално това ми беше на мен един доста голям минус, защото бързах нещата да стават от днеска за утре. Всичко да бъде непременно бързо случващо се, бързо развиващо се и така нататък. Но търпението и търпението е истината. Би ли казал за предимството на малкия град да се отвори бизнес? Конкуренцията как е? Малка ли е? Предимството на малкия град за бизнес. За мен да формулирам бизнес. Това е така доста интересно, защото в малкия град много по-лесно можеш да изпъкнеш, когато правиш нещо уникално. Уникално това е когато правиш нещо с собствения си труд, с собствените си ръце, придаваш му стойност от теб и радваш хората. Имаше една ключова дума, която беше споменала и това беше развитие. Какво означава за теб развитие? Развитието е всекидневното информиране. Всекидневното информиране, което всъщност ти изчиства пътя към индивидуализма, ако мога така да се изразя. Но това е за мен. Развитието е всекидневното учене, набавянето на знания, контакта с личности, които също се стремят към развитие и обща визия. Да. Ти ми беше разказал, когато си говорих с теб, че това място си го създавал и да събираш хора от различни сфери, за да могат те да се развиват, но има ли си предвид повече индивидуално развитие или мисля за общото благо, нали? Аз даже те питах вчера, но ти ми говори много хубаво. И за общото благо. Да засегна тази тема, да. Защото някакси мислиш ли, че правим достатъчно да развиваме общото благо или си мислим повече за себе си в нашия свят в момента? Тая тема е много интересна относно общото благо. Зависи как разбираш ти общото благо, защото общото благо то трябва да е за определена хора с еднаква визия, които гледат в една посока. Те може би ще имат някакво общо благо, но аз не бих могъл да кажа, че ние всички, да речеме като нация, имаме едно общо благо. Ние се подразделяме на доста групи. Хора с едни интереси, хора с други интереси, с трети интереси. Може би за всяка една група има различен вид благо, което дефинират те. Аз се замислих за един въпрос, който ми е интересен, но пък ми е интересно как би отговорил. То е доста, може би, симпъл. Какво правят малките бизнеси за общото благо? Какво правят малките бизнеси? Или какво трябва да правят? Да. Защото така става. Не бих могъл да кажа, че правят много за общото благо. По-скоро, според мен, трябва да се придава стойност първо на това, което правят. Да учат своите гости, посетители, клиенти, както желаят да ги нарекат. Да им показват модела, който изповядват те и естествено да съберат своята група хора, своя контингент, който искат да приобщят и да работят с него, за да могат да имат общи интереси и тогава вече да стигнат до общото благо. Ако гледат в различни посоки, нямат общи интереси и просто се случват някакви срещи там, било за кафе или нещо подобно, без да има някаква обща цел, обща визия. Тогава си е просто или разпускане, или губене на време. Да, разбирам. На теб най-вероятно ти е било трудно. Ти каза, че си минали през различни казуси
Какво те накара да продължиш въпреки трудностите? Посоката и целта, към която се стремя, тя е развитието главно в моя сектор, в който съм се захванал, то е сферата с кафето. На мен ме е страст. Обичам да уча, обичам да чета за това, което се случва с него, да се информирам. Това ме движи мен като цяло. Но не само за себе си, но и за другите, защото ти го правиш наистина с любов и... Абсолютно, но стигаме до момента, че ако мен не ме зарежда това, което правя, не ми дава положителна емоция, аз трудно бих могъл да я дам на гостите, които ни посещават, защото в един момент аз ще се изчерпя и оттам нататък всичко свършва. Докато това е плюса, когато си създадеш бизнес, да те посещават хора, които те зареждат положително и ти дават силата да се движиш напред. Защото изтощавайки те, доста бързо ще свършиш. Да. А като започнеш в началото, имаш ли такива хора, които ти казваха, че няма да станат нещата, че няма да успееш? Да. Песимисти абсолютно колкото искаш. Общо взето, имаше доста хора, които се мъчиха да разубеждават, да казват, че няма среда за това нещо, а то всъщност не е необходимо да има среда за нещо. След като си се решил, ти сам можеш да я създадеш тази среда. Стартирайки, ние сме като магнити. Когато имаш някаква визия и се движиш в някаква посока, хората с сходна визия, обща визия или дори със същата, те ще дойдат при тебе, ще видят към какво се стремиш, към какво се целиш и ако им хареса, те ще се присъединят към тебе. Те ще ти помогнат да израстваш. И така всъщност се случи, че аз смених доста голям процент от средата си в града, след като се завърнах тук. Доста голям процент. Най-вероятно ти ми беше казал, че ти си имал нужда от тази нова среда, но ти си израснал. В смисъл не можеш да сравняваш, може би, от преди и сега. Вие сте преминали през много различни неща, докато те нямало. Абсолютно е така. Благодарение на живота ми, който премина в Пловдив, успях да се разширя доста мирогледа, да се запозная с страшно интересни личности и около университета, и в личен план през времето, което съм прекарал там. Това е точно израстването, към което аз се стремя до ден днешен. Срещата с интелигентните хора, хората желаещи да се развиват, хората мислещи планово как да се движат напред и нагоре, поглеждайки в бъдещето и естествено и не забравяйки къде се намираме в момента. А чувстваш ли се нужен на твоя роден град? Да. Какво е това чувство? Би ли го описал? Това, което създаваме тук, конкретно нали аз, това си е вид култура. Култура, която тя нашумява по целия свят. Чрез обогатяването на знанията на обществото, то повишава своята култура. Било в една посока или в друга. Всяко едно ново знание е израстване. Поради тая причина аз имам какво да дам на хората от града. Имам много какво да науча и от голяма част от тях, за това, че е взаимна ползата ни. Не бих казал, че е едностранно. Ти си родител. Какво би оставила на децата си? В смисъл, много ми е интересно, защото ти си им пример по някакъв начин. И какво искаш да оставиш след себе си всъщност? И на родния ти град, на децата си също. Да, имам две страхотни деца. Това, което бих искал да им оставя. Най-вече един пример за подражание и един стремеж
за развитие. Да не спират да се борят, да не клякат пред каквото и когото да е било, защото след всяка буря изгрява слънце. Това е така нашата мантра, която изповядаме у дома. И се стремиме винаги да вдигаме главата, колкото и да е трудно, и да се движим напред. Ние бяхме говорили с теб също пак от вчера нещо много интересно. Говорихме си за поколенията и за основата. Как едно поколение трябва да остави една основа за следващото. Как би го описал този процес? Това е доста интересен процес относно развитието, основно и начина за полагането на основа. Ние фокус. Трябва малко така да разгърнем въпроса, за да мога да навлезна в него така по-обстойно. Сещам се за какво ми говориш, на къде биеш, но ми трябва малко концентрация. Няма проблем да се преценя, вземи си време. Ако искаш този въпрос, мога да го сменя или да го задам ще влезем по-късно към него. Да. Ако искаш да го задам и по един друг начин. Чакай, защото и аз се бях концентрирала. Мен много ми хареса как отговори вчера. Много. Знам, че сега ти е малко странно, може би, пред камерата. Ние по-скоро преминахме към други теми, ми трябва малко адаптация. Извинявай, заради мен, защото може би аз много сменям темите. Кое ти е последното, което в момента ти е в главата, което съм попитала? Честно да ти отговоря, каша ми е в главата. Каша ми е в главата. Определено ме е обхванала и сценичната треска, която е напълно нормално като за първо интервю през живота ми. Ама между другото много добре отговаряш, искам да ти кажа, че говориш много добре и бавно, със сигурност. Относно основополагането. То е като цяло един доста дълъг преход, който трябва да се измени. Ако говорим за израстване като цяло, като личност, ако говорим за това, няма да се случи за ден, за два. Няма да отчасти, може би, ние няма да бъдем част от крайния резултат. Но оттам идва въпросът пък какъв е крайният резултат. Поколенията след нас може би ще имат друга визия, но ние имаме възможността да положим една основа, върху която да започне да се гради. Да градят именно нашите деца и техните деца и така нататък в житейски план. Това означава ли, че всяко едно поколение трябва да жертва нещо от себе си? Това може, да, за мен е абсолютно така, но това, което трябва да стане е всеки един човек да, освен да жертва нещо от себе си, и да има търпението, че един ден ще стане и ще се случи това, към което се стреми. Но изисква жертва и то е най-вече от основополагащите личности. Тия, които ще положат дадената основа. Какви съвети би дал на някой, който иска да започне някакъв малък бизнес, може би в малък град, но има страхове и може би няма това подкрепящата общност около себе си? Подкрепящата общност, точно това е едно от разковничетата. Може и една личност да бъде, може и човекът, най-близкият човек до теб да бъде, но е много голяма опора, когато знаеш, че винаги има човек зад гърба ти и дори да стъпваш накриво, вървейки в правилната посока, той ще те подбутне, за да
се стабилизираш и да продължиш към това, към което се стремиш. Хубаво е човек да се изчисти от личностите, които не го зареждат положително, които не му помагат да става по-добър. Изчиствайки се от такъв тип среда, нещата се случват доста по-лесно, защото изчиствайки тях, той в същото време добавя хора, които биха го мотивирали, биха му помагали за неговото развитие и биха му били от полза, за да осъществи това, към което се стреми. Моят съвет е относно страховете. Страх винаги ще има за едно или друго нещо. Страх винаги ще бъде насаждан по един или по друг начин. Но доколкото може да се абстрахира човек, винаги е в полза. Има ли нещо, което така ти лежи на сърцето, което би искал да споделиш за накрая? Не съм мислил конкретно в тая насока. Можеш да ме насочиш към нещо ако имаш в предвид нещо по-конкретно. Нещо ми стана много интересно, когато си говорихме, че всички хора, които правят някакви услуги, за някои са и вид психолози. Трябва да бъдат психолози. Аз бих казал, че всички хора, които работиме с клиенти, сме психолози, защото, нали, макар и не е завършили. Да. Защото ежедневно се сблъскваме с различни съдби, с различни личности, с различен житейски опит. И това е интересно, понеже те пък разширяват нашия мироглед. Поради тая причина ние израстваме заедно с тях, понякога помагайки на човек да реши някакъв собствен казус, ние достигаме до решението на някакъв вътрешен, който сме оставили на заден план за решаване. И това, такъв тип професия като моята е доста интересна. Ежедневната работа с хора доставя голямо удоволствие. Ти се усмихваш много, аз мисля, че това те прави много щастлив. Това е благодарение на средата. Благодарение на средата. Която те зарежда. Която ме зарежда, абсолютно. Аз имам... На семейството, на средата. Да. Имам един последен въпрос. Това, което правиш, не е нещо, което може да се скалира. Нали, когато имаш един дигитален продукт, можеш много повече хора да обхванеш. А пък когато правиш услуги, особено в един град, ти правиш кафе за хората, правиш ги щастливи и вдигаш енергията. Да, това притеснява ли те по някакъв начин? В смисъл... Не, напротив, зареждаме и ми доставя удоволствие. Доставя ми удоволствие това да видя усмивките на лицата на хората, след като са се получили напитката или когато вече са приключили с нея и са удовлетворени от това, което са получили. Това на мен ми доставя удоволствие, това ме зарежда. Надявам се, зарежда и тях. Но след като те се връщат, говори, че са удовлетворени. Да. Това ме зарежда още повече. Супер. Много ти благодаря. Аз нямам повече въпроси. Аз също ти благодаря ти за отделеното време и да, аз ще оставя контакти и адрес на място, за да могат хората да те намерят. Благодаря за което. Ще повторим интервюто. Ще направим така, няколко допълнения в последствие, но след израстването ни. Точно, защото аз знам, че въпреки, че това не е дигитален продукт, който ти предлагаш, ти искаш да се развиваш и искаш да добавиш още и още към това, което правиш. Аз наистина чакам с нетърпение твоето развитие и да го следя. Благодаря. Благодаря и аз.